поява тя безводна земя. Веселя се сред извори на радост, да те хваля е истинска сладост. Привет, скъпи хора! Вярвам, че усещането ни за хваление и поклонение се завръща. Никога не правете неща само защото трябва, защото и другите правят, защото дори имате нужда да го правите. Не го правете. Направете го, когато сте готови, за да го направите истински. Направете го, когато сте гладни за това да го направите. Знаете ли какво означава глад? Тия, които са редовно на диети, знаят какво е глада. Хубаво е да знаеш какво е глада, за да имаш разбиране с какво отношение да подхождаш към важните неща. Точно с това отношение. Глад. Не подхождаме, защото някакъв вид задължение изпитваме. Глада сам по себе си съдържа едно силно желание, копнеш толкова силно да се нахраниш, нали? Със същото разбиране подхождаме към важните неща. Защото ако ни ги направим, ще останем гладни. Защото нека да ви кажа, ако тялото ви изпитва глад и ви е ужасно, душата може да изпитва глад и да ви е трагично. Разбирате ли ми за какво говорим? Такъв глад има нужда. Господ каза, последните дни ще изпратя глад за словото ми. Вярвам, че имаме разбиране, че основната причина да сме тук е глад за взаимоотношения по-дълбоки с Бога. Винаги искаме да сме пълни с Него. Нали знаете, има два вида хора, шофьори в случая. Едните като виждат стрелката да свършва горивото и да отива в червеното, казват, аз си знам колата. И ни допълват. Другите като видят, че минава половината и намаля под половината и казват, веднага трябва да заредя. Разбирате ли за какво говоря? Хората, които постоянно са на ръба и карат на изпарение и са в риск да останат без каквото ще да е. Винаги остават без. И сега някой друг е виновен за това. Хората, които винаги искат да са пълни, да са подсигурени, да са предвидели проблема преди да се е случил, да са отговорни, изглеждат смешни в очите на тези, които винаги могат да карат колата в червеното, т.е. на резерва. Прекалено, аз не мога да живея в такъв стрес. Не стреса е в това, когато
Няма горил. И колата спре. Може много неща. Разбира, че не говоря за гориво и за автомобили в момента. Говоря за нас, като хора. Разбирането да бъдем на това място е точно това разбиране. Първо, глад за Словото на Бога и второто, защото сме отговорни. Най-лошо е, когато сам човек се обвини себе си в безотговорност. Когато някой друг на обвинява, винаги може да се оправдаем. И него да го изкараме виновен. И да направим нещо, да излезем невидни. Можем да го направим, ние сме специалисти в това, за жалост. Обаче, когато сами се обвиним безотговорност, изгубили сме нещо ценно, случило се е нещо неприятно и знаеме, че причината е в нас. Не искаме да стигаме до там. Добре, готови ли сте? Ще започна днес с една история, позната. И това е историята на Израел, които са пленени във Вавилон от Навуходоносор II. Плен, който трае 70 години. Един човешки живот. Почти. 70 години. И в тези дни на плен идва слово от Бога чрез Еремия. Еремия 29 глава, 7 стих. После ще прочетем 11, за сега само 7. И Господ казва на хората си чрез Еремия следното. Търсете мира на града, гдето направих да бъдете закарани пленници. И молете се за него, Господу, понеже в неговият мир ще имате и вие мир. Идва слово за мир, напътствие, неща, които трябва да направиш, когато се нуждаеш от утеха, избавление и надежда. И аз стига. Цялата ти душа е викала за избавление. Осъзнахме се. Влязахме в това робство, в този плен, защото съгрешихме Господу. Кланяхме се на други богове, бяхме непокорни към Бога, живеехме както си искаме и попадаме в ситуация, в която буквално сме в робство. И в момента най-силният вик на душата ти е за избавление от това робство. Това е. Всяка друга нужда, която имаш, свързана с материално, към тялото, въобще свързана с неща около тебе, изчезва, остава само ти и робство, в което си и искаш да излезеш от него. И твоята душа крещи избавление. А Господ дава слово, което ти казва да направиш нещо. Мир. Знаете ли, че християните толкова са се самообучили и са позволили други да ги учат, да чакат на готово, някой да направи нещо, някой да ги избави, някой да ги снабди, някой да ги изцели, въобще някой да направи нещо, докато те просто се молят. Станали сме добри в молитвата, защото сме я превърнали в средство за постигане на лични цели. Усърдни сме в молитвата, постоянни. Молитва, която е продължение на гласа на душата, която вика избавиме. И молитвата е все едно духовният вариант. Не може да сложиш духовен глас над вика на душата. Защото молитвата е глас на духа ни. Когато е на душата, е под формата на изказана мъка, на изречена, на изплакана мъка. Това не те промени. Разберете ме правилно. Не казвам, че не се молим, включвайки емоциите си. Разбира се, че го правим, ние сме хора.
Но не емоциите определят каква ще бъде молитвата, а духа ни. И първата дума, която се казва в това слово, което Бог изпрати към народа си, е търсете. И никъде в това търсене не се казва търсете свобода. Най-много искаха свобода. Говорите днес с хората, които са на възраст, на която трябва да носят отговорност не само за себе си и на други, те ще ви кажат, най-много искам свобода. Ще ви кажете невъзможно. Не. В свободата човек си мисли, че ще открие щастието. Ако се чувства нещастен. В свободата човек си мисли, че ще намери своята реализация, ако се чувства неуспешен. И всичко опира до това, да мога да направя това, което аз искам и имам нужда. И изведнъж идва слово от Бога и казва, търси. Ама не свободата, а търси мира. Какво означава търси? Да си фокусираш правилно, да си активираш. Истир живя по същото време на този плен. 70 годишен плен. Цялата история е описана точно по време на този период. Ако Естир имаше профил в Фейсбук, щеше да пише Естир чувства се отвлечена. Защото беше два пъти. Един път от нейната земя и втори път от близките си хора и я отвляха пред царя. Това не беше доброволно, нали, конкурс за красота и победителката печели брак с царя. Не. Направо се беше отвлечена два пъти. За умните жени не е реализация царската корона или короната на царицата. Тя вече беше реализирана. Имаше правилните взаимоотношения, следователно правилната съдба. Но, ако трябваше да пише нещо в профила си, щеше да бъде Естир, родена за време като това. Това ще да е най-акуратното описване на нейната личност. Не как се чувства. Нали разбирате за какво говоря? Едното не е чувство. Едното е разбиране за това, за какво си създаден. Какво да направиш. За какво си създаден да направиш, а не какво си създаден да имаш. Да избереш да направиш нещо, за да осмислиш живота си, а не да избереш да получиш нещо, за да се чувстваш по-добре. Изключително качествен човек Естир, защото прие доброволно, не на сила, да изпълни, да направи нещо, да осъществи нещо, което да осмисли живота им. Това е доброволен избор. Обстоятелствата понякога ни притискат, но ние взимаме решение дали да се променим или не. Голяма грешка е да си мислим, че преживееш нещо тежко, ще се промениш. Голяма грешка. За известно време, да, мога да приема, че някакъв кратък период, в който си преживял емоционален шок, осъзнат си до някъде, ще направиш едни козметични промени, за да успокоиш себе си и да покажеш, че си направил крачка напред. Но истинската мотивация не е това, което ти притиска отвън да се промениш, а решението отвътре, което си взел, да направиш промени. С правилна мотивация. Правилната мотивация да живеем в мир, искам да я прочита.
Еремия 29 глава, 11 стих. Това е същата глава на Еремия, която прочетохме. Няколко стиха надолу се казва: защото зная мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Това е познат стих от последните проповеди. Мисля за мир. Най-силната мотивация за промяна е подражаването. Аз мисля за мир, защото Бог мисли за мир. Аз подражавам на Него. Аз следвам Него. Следвам Неговия пример. Няма по-силна мотивация от примера, който следваме. Който сме избрали доброволно да следваме. С тази мотивация настъпват промени в децата ни, следвайки нашия пример като родители. Това е истината. Поръчението. Търси и се моли за мир. И забележете, мира, за който се говори, е около тебе главно. Тоест Бог им каза: молете се за мир, където се намирате в града, защото техния мир ще стане ваш мир. Тоест, край на себецентризма и егоизма, дето се интересуваш само от своето лично спокойствие. Ако искаш качество, ангажирай се с общия мир. Търси го и си моли за него. Темата ни днес е поредната част на Небесния баща и по-конкретно мир в дома. Мир в дома. Много ми се иска днес да разбереме изключителната важност на мира в дома ни. Като започнем от нашия вътрешен наш свят, което е, ние сме храмове на Святия Дух, в нашия духовен дом вътре в нас. След това в нашите семейства, след това в духовния дом, след това в извън духовния дом, работно място и взаимоотношение с хора, които не познават Бога извън дома. Обкръжение, познати приятели. Днес, като разсъждавах за мира, разбрах, че няма грам егоизъм в него. Грам. Ако искате да има егоизъм, направете го спокойствие и то ще бъде. Само за вас. Само за вас. Не съм видял човек, който себе се усеща като имащ, когато мисли за себе си. Не съм видял. Ако вие сте видяли такъв човек, покажете ми го, кажете ми го, ще призная, че има такъв. Аз лично не съм видял. Изведнъж хора биват пленени, закарани в плен. Само да поясня, че това не е никой от нас не е бил в плен, така ще се опитам исторически да обясня как живеят хората в плен. Тези, които са били първенци и управлявали нацията, те са взети като ресурс. Даниил, Седрах, Месах и Авденаго са точно такива хора, които са били първенци в нацията си и са взети като умове, капацитет да бъдат използвани за царя. Всеки, който е пленен, никак не изглежда като човек, който е мигрант, да поясня. Не.
макар че много хора, които са мигранти в други държави, работят и робуват съответно, никой от тях не е заплашен, че ще му отнемат живота, ако не си върши работата. Следователно, говоря за нещо различно по времето на Вавилонския плен. Те бяха роби. Искам да направите разликата. Роби. Те са хората, които цялата работа, която е най-опасна, най-тежка, най-пагубна за живота, най-опасна, те ще я свършат тези хора. И никой от тях никога няма да забогатее. Гарантирано е, че няма да забогатеят. Тоест, те работят за нищо. Те ще бъдат оцеляващи цял живот. Те ще съществуват, за да принесат за нечие благо за друг човек. Тоест, всичко, което са, могат и имат, ще бъде за друг. Разбирате ли живота на тези хора? И Господ ги фокусира правилно. Казва им, търсете. Не търсете свобода. Търсете мир. И всичко това е, защото Бог има мисли за мир в себе си. Не защото душата ти крещи иска мир, а защото следваш Господ, който има в себе си мир и Той самия е мир. Казахме, че темата днес ще бъде мир в дома. Искам да прочета в тая връзка Ефесяни 4 глава 3 стих. Ефесяни 4 глава 3 стих. И се старайте в свръзката на мира да опазите единството в духа. Старайте се да си ангажиран, целенасочен човек с цел, търсиш качество, даваш всичко от себе си. Това е да си търсиш. Или мотивацията не е нуждата да постигнеш нещо, а мотивацията е това, което си. Ти си активен, целенасочен, даваш всичко от себе си и в каквото и да търсиш, ще бъдеш това. Нямаш нужда някой да ти надъхва, някой да ти казва колко много се нуждаеш да постигнеш определени резултати, за да търсиш и да правиш нещо. Нямаш нужда. Ти успяваш в търсенето, защото си такъв. Господ се интересува какви сме, изгражда това, което сме, а не се налага да ни мотивира, да ни напомпва с думи, с насърчение, за да свършим определена работа. Няма нужда от това. Да прогони страха с насърчение. Като преди битка, нали? Всички се страхуват и някой се опитва да каже надъхващи думи, за да могат да съберат смелост. Но това не ги прави смели. Или такива хора, които да нямат страх. Старайте се. Старанието е в основата на добри резултати във всяка една област. Не умението. Не залагайте на умение. Умението се придобива. Има хора, които умеят много неща да ги направят, но не се стараят. И нямат нужното качество. Има хора, които не умеят, но се стараят и заради старанието придобиват умение. Много добри. Но винаги го правят качествено. Заради това, което са. Вярата не е това, което имаш нужда да имаш. Вярата е това, което имаш нужда да си. И понеже човешката душа винаги ще крещи, че няма нещо, че иска нещо, че има нужда от нещо, и ако се позволите да следвате Господа с тая мотивация, да придобиете нещо, хората биват разочаровани.
Ние следваме Господа, защото сме избрали да бъдем като Него. Да имаме мира, който има в Него. Исус казва, моя мир ви давам, моя мир ви оставям. И когато казва, аз не давам както света дава, означава, че няма да ви дам алтернатива на мира, спокойствието, примерно. Няма да ви го дам, защото не върши работа. Няма да ви промени. И съответно с този мир, вие няма да промените нищо. И забележете, цялата идея на мира не е да се чувстваш добре, а да се опази единството. Помислете, ако в мира или чрез мира опазим единството, когато сме едини, ще постигнем всичко. Естир, ако евреите не бяха единни, нямаше да могат да се защитят, когато беше реализирана царската заповед. Даде им си право да се защитят. Даде им си. Каза, добре, защитете си. Имате вече правото да го направите. Обаче, ако те не бяха единни, ако някои вече бяха избягали от страх някъде, ако се бяха скрили, други пък мрънкат и недоволничат, се на нас се случват тия работи, що така, и докато мрънкат, не могат да бъдат едини с други. Защото не могат да се мобилизират. Не могат да използват потенциала си. Хора, които мрънкат, никога не използват потенциала си. Защото те са ангажирани с това да недоволстват, а не с това да направят нещо. Ето ви как, че с мира, който опазиха, дойде единство и заради това единство, те се защитиха. Неемия, по-късно, когато вече бяха освободени, върнаха се една част в Юда да съградят стените. Ако те не бяха единни, нямаше да съградят стените. Разбирате ли? Затова се казва, чрез мира ние запазваме, съхраняваме и, забележете, градим единство, което е най-силното оръжие не само да се преборим с неща, но и да съградим неща. Заедно да го направим. И ако в мира няма егоизъм, е защото чрез мира постигаме единство, а в единството няма никакъв егоизъм. Не може да има. Интересно е, че дойде време да се построи стената, а преди да се построи стената, беше дошло точно това слово за единството. Не след това. Ако се замислите, всяка нужда от това да променим неща, да се преборим с неща, се случва след като е дошло слово, което да ни подготви. Което да ни каже кое е важно, приоритетно, как да се фокусираме правилно, какво да гледаме, за да може да направим определени неща, за да се защитим. Това е така. Ние настройваме себе си, ума си настройваме как да слуша и как да разбира това, което ще му бъде казано. Ние решаваме. Аз решавам дали като чуя нещо, ще се почувствам обвинен. Ще кажеш, не е така. Те като ме обвинят, ми нормално и така да се почувствам. Отговорността, която ние поемаме за начина, по който слушаме, е наша лична отговорност. Никой няма право да се бърка там. Ние решаваме сами. Нали искате независимост и да вършите нещата, които си искаме ние да си вършиме, без влиянието на други? Ето, давам ви такова нещо.
Ние решаваме как ще реагираме на нечие поведение и на нечие думи. И на слово, което слушаме в момента. Ние решаваме как ще го възприемем, как ще го слушаме. Дали се почувстваме обвинени с изискване върху нас. Какво не е наред в нас? Какво трябва да се промени? И постоянно ние го чуваме като натиск. Представете си, идва слово и казва на израелтяните, че мира да се борят за мира, за това място, на което живеят. Знаете ли как звучи? Някой ме е поробил, причинил ме е зло, аз да се моля за неговия мир. Няма да стане. Няма да стане това. Нека да се мъчи, нека да му се случи същото и като на мене, да види какво е, да се осъзнае. Аз ще изстрадам там, защото той като не е в мир и аз съм във война. Смисъл такъв, че нали, точно това е принципа на това да се моли за града, в който си. Нали? Според пророчеството. За да може мира на града да бъде и твой мир. Хора са готови да изстрадат неща тежки, за да може другите да се осъзнаят. В едно семейство единия, ако страда, страда и другия. Нали? Ако отнемете мира от единия, отнемате го от дома. Кажете ми, че не съм прав. Готови сме да и ние да страдаме, обаче другия да се осъзнае. Няма да се осъзнае. И знаете ли защо? Защото когато някой иска да накаже другия с отношение, двамата потъват. Също както чрез мир си запазил здравето си. И изцелението вече не ти е цел. Тук ли сте хора? Да обясня ли? Когато живеем в мир, това е интервенция в живота ни, за да не се случват болести. Когато спестиш на някой това да му излееш гнева си, яда си, негодованието си, пълно с обвинение, изискване, висок тон и го нахраниш едно хубаво, и после си кажеш, добре постъпих, бях смел. И после този човек след време почне да боледува нещо и ти почне да се притесняваш за него. И аз си викам, каква е тази шизофрения? Ако ти причиниш на някой с живот, с действието си, говорене и му тровиш здравето и после се притесняваш за него. Разбирате ли за какво говоря в момента? Съвсем сериозен съм. Ако ти мислиш само за себе си в дома си и по този начин другите страдат и са депресирани и отчаяни от това, че са сами и се налага да се оправят сами, и после ги виждаш депресирани и отчаяни и почва се притеснява за тях. Много съм притеснен. Тук ли сте хора? Мира е изцеление. Мира е превенция против такива здравословни и душевни болести. Физически имам предвид и душевни болести. Искаш да си грижиш за хората? Перфектно. Ти си правилният човек. Знаете ли, че Вавилон не беше в мир, докато не дойдоха евреите вътре в Вавилон? Знаете ли защо? Защото ако ги няма евреите, няма кой да се моли за мира на това място и те щяха да бъдат поробени бързо. Но дойде защита, т.е. дойдоха хора, които де-факто бяха роби и бяха взети на това място и Бог им каза, молете се за мира на това място, защото в този мир на града ще имате и мир и вие.
Така че сделката е добра. Но в момента ви казвам, че израелтяните бяха причината да има мир в този град. Дойде мир с хората, които идват да се погрижат, да се помолят, да се ангажират с мира на човека до себе си. Разбирате ли за какво говоря? Когато живееха сами, не бяха поробени, имаха си държава, имаха си къщи, те се интересуваха от техния мир. На мен да ми е добре. Аз да се чувствам добре. В момента, в който отиват на чуждо място и Бог им казва, погрижете се за това място. Молете се за това място. Воювайте за мира, ама не е така с мечове, а да се молите, да вярвате и да търсите мира на това място, да го създавате. Вие да сте творци на мир. В този момент те се ангажираха да живеят за нещо повече от личното си спокойствие и личния си мир. И те пораснаха там. Човек расте, когато се ангажира с чуждия успех и щастие, а не със своя. Така че, когато започнем да инвестираме в превенцията, в това да се подготвим, за да не се случат неща, тогава се променяме ние. Продължаваме. Мира в дома е първо мир в теб. Първо. Защото това, което имаш, това даваш. Ако ти си ядосан, ако ти се чувстваш обвинен, ще обвиняваш. Ако ти се чувстваш виновен, ще обвиняваш, ще прехвърляш отговорност и вина. Затова е важно това, което се случва първо в теб. Ще кажеш, нали сега говорихме, че по-важно е да се погрижим за други? Ако обаче спреме да се борим за мира около нас, ние губим мира, който е в нас. Тук ли сте, хора? Нека ви дам пример. Аз мога да бъда щастлив. Наистина. Успешен, удовлетворен. Но ако не се боря в дома ми, другите да се чувстват така, аз ще загубя тази удовлетвореност от себе си. Знаете ли защо? Защото един ден ще се осъзная, ще изляза за няколко секунди егоизма си, ще видя другите нещастни и ще се кажа, защо, как да бъда аз щастлив, ако те са нещастни? Как мога да се чувствам успешен, ако най-важните хора за мен не са? Няма как. Затова християнството е следване на Божия пример, а не следване на нужди. Няма значение какви нужди имаш. Ще кажеш, не е така. Всички щастливи хора, които се чувстват щастливи, удовлетворени, са запълнили нуждите си. Смятате ли така? Аз не. Щастливите си хора са те, които могат да владеят себе си. И да владеят нужди, които са нужди на плътта, нужди произлезли от липси. Ти можеш да бъдеш щастлив въпреки това, което нямаш. И само с това, което имаш. Можеш ли? Защо не? Ако владееш себе си. Не съм видял човек да владее себе си, който не е в мир със себе си. И за това днес говорим толкова сериозно за мира. Но не като изискване, а като Божиите мисли за мен, лично за мен, лично за теб. Не става въпрос за мир, където мира просто не е липса на война. Не ме разбирайте погрешно. Има нации, които не са във война. Такава, каквато са други държави в момента. Не са, нямат. Но нямат мир. Съсипали са мира с себецентризъм, егоизъм, следване на
фалшиви цели, неморални цели, следване на начин на живот, който не е качествен, който уж е за другия, а всъщност е за мене, който има маска, живот, който не е истински. Тези хора не са просто във война, те са загубили войната, по-лошо е, робуват. И затова, когато Еремия казва: търсете мира, той им казва: търсейки мира за другите, ще намерите мир за себе си. Това всъщност им казва. И ако потърсите мира на другите около вас, винаги ще намерите мир за себе си. Докато търсите своето право, вие да бъдете прави, вие да постигате това, което искате, ще губите хора около себе си. Това заплаха ли е? Не. Дали се чувствате заплашени? Надявам се, не. Но когато помислиш за мира на другия, ти поставяш него пред себе си. И това усещане, прекрасно усещане, да направиш другия по-важен от себе си, е най-голямото щастие, което може да изпита душата ви. Повярвайте ми. Каквото и да придобиете, каквото и да постигнете, няма да бъде толкова истинско, възвишено, прекрасно, както това да поставите човека до себе си пред вас. Всичко във вас ще крещи, че бъркате. Всичко. Емоции, душевност, знание, всичко, което имате, ще крещи. Ти в момента се самосъсипваш. Ти в момента, пренебрегвайки себе си, ще бъдеш нещастен задължително. И само едно нещо ще ви казва, че постъпвате правилно. И знаете ли какво е то? Че Господ би направил точно това. Защото вече го е направил. Постави вашия живот пред своя. И така даде своя. За да спечели нас. За да бъдем живи ние. Така че вярата в Господ е най-съвършеният начин да живееш качествено. Ако пренебрегнем себе си, никога не оставаме празни. Ако поставим човека по-важен от нас, пред нас, никога не оставаме лишени от нещо. Повярвайте ми. Никога. Защото първото нещо, което правим, да се заобградим с качествени хора, а качествените хора, когато се посветиш и живееш за тях, тя прави същото и за тебе. И никога не си в липси. Никога. Това искаше да каже Господ на народа си. Дори да сте в робство, трудно време, икономическо робство, всякакъв вид робство, най-трудното място, в това най-трудно място може да бъдете щастливи. Защото мира е причината, казахме, за единството и начина да се погрижиш. Може да дадеш на един човек всичко, което поиска физически. На деца в случая. Да им дадеш каквото поискат. Няма да бъдат толкова щастливи, колкото ако им дадеш среда, в която има мир. Дом, в който има мир. Спомням си, Пами, нашата дъщеря, когато се омъжи и мина известно време и тя каза: когато живеех при вас, беше толкова спокойно, имаше мир и взимаш го за даденост, като нормално. После разбираш, че когато станеш семейен, тази среда трябва да я изработиш, да я направиш. Детето не осъзнава, че родителите плащат цена за тая среда да има мир. Тоест те създават мира. Но когато детето стане семейно, разбира, че сега отговорността е негова и на съпруга в случая да създадат тая среда. Тя не е даденост. Няма да падне отгоре. Само защото си християнин и бум, да стане мир навсякъде и във всичко. Няма да стане.
Някой трябва да плати цената, някой трябва да го изработи, някой трябва да се моли, някой трябва да търси този мир. Да пренебрегне гласа на душата, която вика бе мир. Ти постигни там това, което искаш, реализирай се, направи това, което трябва, което имаш нужда. Па мирът, той ще дойде после. Няма да дойде. Знаете ли, че в момента най-сериозната болест на съвремието е стреса? А стреса не е нищо друго, освен липса на мир вътре в човека. Да, има много фактори за това да се създаде това напрежение. В работа, в личен живот, заеми и така нататък. Много фактори има да го създадат. Но човек разбира, че вместо да е търсил мир, той е търсил резултати, постижения. И е загубил най-важното. Мира. Загуби ли мира си, създава среда в дома си, в която няма мир. Вкараш ли в един дом напрежението, което ти имаш в себе си, то почва да съсипва взаимоотношенията. И така се разпадат семейства, разпадат се домове и хората викат, какво става? Хапчетата за успокоение единственото решение ли са? И като им говориш и като споделя слово, което става въпрос за мир, все едно им говориш за хубаво говориш, ама то не е точно така. Така излиза. Затова ви казвам, че основата на мира не е нуждата от мир, а от това, че Бог има мисли за мир за мене. Той така ме вижда. Той така ме е създал. Едно дете трябва да се интересува и да вижда какво е в очите на родителите си, а не в какво мислят за него децата, хората извън дома му. Защото в отношението на родителите има мир към детето. А в отношението на останалите има точно обратното. Има изисквания, очаквания, стандарти, които са чужди за това дете. Но то се опита да се впише в тях, за да бъде одобрено, харесано, прието. И това не му създава мир, повярвайте ми, а точно обратното. Господ ни е създал като хора, които да създават, да творят, да търсят и да се молят за мир. Така не е създал. Наясно съм, че живота ни при всички е различен. Случвали се различни неща, средата е различна, възпитанието, миналото ни е различно. Какво ли не? Нали е различно? Но едно нещо ни обединява. И това е желанието да бъдем като Господ. Да имаме Неговото сърце, Неговото бащино сърце. Да имаме Неговата посветеност. Да имаме точно това, да умеем да поставяме другия пред себе си. Страхотно усещане. Казвам ви, хора. Изпитвал съм, постигал съм неща, придобивал съм, мечти съм си сбъдвал и други са ги сбъдвали за мене. Въобще имам опита да видя какво е това прекрасно усещане да имаш. Но нищо не се сравнява, като невероятно усещане това е да осигуриш, да дадеш, да създадеш мир. Когато други е напрегнат, ядосан, разгневен, ти да бъдеш причината за неговия мир. И да си готов да понесеш дори обвиненията му, да понесеш всичко, което ще се излее. Въпреки това да имаш силите да го прегърнеш и да кажеш, ще се справим заедно. В момента, в който се почувстваш обвинен и се защитаваш, в кавички, защото това не е защита, а нападение, ти разрушаваш нещо. Повярвайте ми, с обвинение нищо не се гради, а се разрушава. И когато човек спре да оправдава себе си, че не обвинява, а казва истината,
Когато човек осъзнае, че има сила голяма в това, което казва. И да изцели, и да разруши. Тогава поема и отговорност за думите си. Това е страхотно време на съзряване. Всичко, което ви споделих днес, исках да бъде през по-различен поглед. Не една камара стихове, за мира. Има много стихове. Ако започнете да търсите за мира стихове, за това време, което говорих, щях само да ги чета. Толкова са много. Някои от тях на Исус ги знаем, други не сме ги чували, сме ги забравили и така нататък. Но като цяло разбирането за това, че аз съм причината да има мир, ме кара да се чувствам пълноценен. Ако съм аз причината да няма мир, това ме смачка, това ме унищожава. И затова избирам да бъда аз причината да има мир. Не ми трябват обстоятелства, които да ми помагат. Тоест да утихне бурята, за да се успокоя. Христос имаше мир в ладията по време на бурята. Не ти трябва да спрат обстоятелства, да се реши проблема, за да се успокоиш. И да успокоиш и други, нали? Това е идеята. Първо се успокоиш ти, да се овладееш и после друг да успокоиш. Христос ни каза, чакайте малко сега, аз да се поуспокоя, после ще поговорим. Или пък, нека да отихне бурята и да се успокояваме. Истината е, че Христос не ги успокои. Въобще не ги успокои. Казва им, че са маловерци. Кога имаш нужда от оная прегръдка, успокоителната. Не съм видял по-силна прегръдка от истината. По-помагаща прегръдка от истината. Другата може да успокои душата. Едната може да успокои душата, че нали, тая физическата прегръдка и тя е хубава. Трябва да има. Задължително. Но ако искате промяна, прегърнете истината. И така, мира в дома, скъпо семейство, е причина за единството, а единството любовта е жива само в единството, иначе не. Разделят ли са двама човека, хващат две различни посоки, за душевно и духовно говоря, и любовта им също тръгва две посоки. А това, което ги свързва, е единството. А за това спомага какво беше? Мира. Дръжте мира. Търсете мира. Дръжте го, като го хванете, не го пускайте. Разучавайте го. Как да го приложите в определени ситуации, как да бъдете миротворците, а не философите. Знаете за какво говоря, нали? Аз имам такава душевна алергия към философи. Мъча се да се справя. Наистина, боря със себе си, признавам си. Хора, които много приказват, когато трябва да предприемат действия, да променят нещо, те са извор, като Фейсбук, на такива мъдрости. Те просто могат да ни спрат часове, да мъдруват, философстват, да се оправдават, да обвиняват другите и да покажат колко много знаят. И си остават същите. Господ не ни е призовал много да знаем. Затова баба ти или моята баба е казала, ни да е много зна. Призовал ни е да живеем истински. Да живеем истински. Каква цена си готов да платиш, за да живееш истински? Каква цена?
Нека ви кажа нещо. Всеки човек има различно разбиране за истински живот. За едните това е да постигне неща и жертват семействата си, взаимоотношенията с децата, за да могат да дадат цялото си време да постигнат неща. Грешка. Знаят, един ден се осъзнават. Но ако за тебе истинския успех са хората около тебе да бъдат щастливи, да ти вярват. Преди много време, па ми беше направила нещо, заради което спрях да им вярвам. И тя беше ужасена от това, че не може да постигне това, което иска. Аз им забраних. И аз им казах, ако бях на твое място, щях да бъда много по-ужасен от това, че баща ми не ми вярва, отколкото, че няма да имам нещо в момента, което много искам. Затова не сме призовани да си говориме как се казват тези, където се надъхват такива събрания, такива бизнес, мотивационни. Това е думата. Мотивационни. Ти можеш да успееш, давай, се справиш, рискувай, не се страхувай, дори да сбъркаш, ставаш, продължаваш, надъхваме се. Никога не сме били такава църква. Аз не съм бил такъв мотиватор, не ми се отдава. Ако искате да мотивирате децата си в неща, не ги надъхвайте, че могат. Не ги надъхвайте, нямат нужда от това. Покажете им, че вие можете. Те като видят, ще кажат, значи аз мога. Всяка промяна, която някой е следвал, е истинска. Защото в следването се превръща в твоя. А в копирането никога не става твоя. Затова Павел казва, подражавайте на мене, както аз подражавам на Христос. Това е слово към родителите и към децата. Не знам дали усещате, че е различно днес. Аз се постарах, дадах всичко от себе си, не знам как сте го приели. Не исках да разговаряме. За съжаление, само аз говоря в момента. Би искал да чуя вас, затова вие, които ме познавате, знаете, че аз съм отворен по всяко време за лични разговори, в които ще ви слушам достатъчно дълго. Така че да имам и обратна връзка от това, което казвам. Ако хванете в споделянето ми отношението на грижа, ангажираност към вас, към вашия мир, значи сте хванали правилното нещо. Ако сте чули изискване, не сте чули правилното нещо. Разбирате ли? Добре, това е което иска да споделя. Говоря по-бавно, защото вярвам, че има нужда да се смели, приеме, осъзнае. Добре, скъпо семейство, това е което иска да споделя и мога да ви пожелая приятно пътуване в това да създаваме мир, движейки се. Стационарния мир, спокойствието, душевния комфорт не е мир. Истинския мир може да го живеете по време на война, по време на опресия, без значение какво се случва около вас. Затова това е моята молитва и моята вяра. Амин. Бъдете благословени. Това, което иска да споделя,
Поздрави пращаме. Вярвам, че от ваше име мога да изпратя на тези, които не гледат. И тези, които ще ни гледат или слушат на запис. Защото споделянето на това, което е в сърцето ни, тежи повече от всяко едно знание, което може да придобиете чрез други източници, книги, например. Добре, бъдете благословени и до нови срещи там, където ще се видим скоро.